Здравейте, понеже наближава денят на кукерите, реших да ви покажа как ще се маскирам. Вземам с това кремче, което има котлен камък на капачката, но това изобщо не трябва да ви притеснява. След което загребвате хубаво със средния пръст и нанасяте плавно върху личицето си. Разтъркате обилно с двете ръце, като гледате със сигурност да ви влезе поне малко в окото, по този начин се избисите равного зрението. После вземате това кафяло нещо и си го нанасяте се носите Рамбо първа кръв. Веднага след това обаче трябва да вземете гъбата за съдове и да го разнесете плавно по цялото ви личице. После вземате този писец, на който капачката му е залепена с лепило от съпруга ми. Страхотен човек. Започва да се рисувате вежди, все едно рисувате птички в трети клас, във формата на скоба. Като получавате 5 допълнителни точки, ако ги направите криви една от друга, по този начин ще изпъквате много повече спрямо от другите. Веднага след това трябва да си вземете пудрата от първи клас, която ползвате. След което бавно, но убедително спирате, че изобщо сте нанесли нещо на лицето си. След което вземем боичките от домашен бит техника и рисуваме с розовото под бузите ни. По този начин много ни изпъкват скулите и изглеждаме много по-шармантни. Взимате ногторазачката на Волтрон и с нея... What the fuck? Какво е това? Това се правим, че не сме го видели и продължаваме напред. След което вземаме ето тази спирала и слагаме поне по 2 кубика на всяко око. По този начин вдигаме плътността и обема на нашите мигли. И за накрая завършим с червило от зрънчо, като слагаме само на долната устна, като по този начин пестим пари от червило. И воля! Вече всички демони са на поне 300 метра от мен и аз няма от какво да се притеснявам. Чао!